се инвестира, колку година се смени фудбалисти, на еден момент доđe този тренутак кога видимо всички как Пари Сен-Жермен игра. Ако мислите да сменимо сега за този малки период всичко и да направимо одбор кој може да игра силен фудбал, то нема ни еден одбор да направи. Треба ступка по ступка, степ бај степ, крак по крак да се направи. Прво този фудбалисти, моја работа и на мој тренерски штаб да поготвимо да този фудбалисти кои имају индивидуални квалитет да буду подобри. И казвам, са некој број качествени фудбалисти кои дојду тука, треба да подигну ниво и да е ЦСК на следеќи сезон подобар него како е пред. Докаде стигнахте с селекцијата? Пари Сен-Жермен првиот сезон се пак спечели титула и купа во Франција. Примерно не е многу добар, ЦСК 2 години няма ништо. Виждате ли някакво качество в тези футболисти, които могат да го повдигнат? Аз виждам, а сигурно загубили сме неки фудбалисти качествени и треба да дојду, да казвам подобри. Казвам, има квалитета индивидуални качество, али да се нешто направи, да се доđe до високи ciljevi, треба да се има одбор. Одбор кој всеки дан има исти цел, всеки дан работи трудно и за този цилј всички заедно. Видим амбициозна хора тука, од президенте до всички, много промени и знаем, нема време, специјално ЦСК нема време, ali сигурно веруем у този цилј и не би био тука да не веруем. И все пак да се върнем към селекцията, понеже попитаха, това означава ли, че има мащабна селекция или не чак толкова мащабна, а на квалитет ще се наблегне? Хора од клуба која работи на селекцијата работи. Знаете, од момент кад се не влиза Европа, многи фудбалисти отказал да дојдат тука. Тоа е истина. Аз сум сваки дан на врска со директори и скаути и гледамо, неки су поблизи. Не мислим да е хубаво да буде многу смени. Да доведемо тука 10 фудбалисти. След еден месец стартирамо шампионат. А на позиција која видимо да треба на този момент днес, казвам, този седмица, очекивам да дојду неки фудбалисти и да сме у Словенија, ајде да кажем, на 70-80% са селекција. Павло Нога каза, че е избирал измежду 46 треньори, вие сте 47-я с вас. Не. Как се чувства Душан Керкес като човек, който е преборил 46 треньори? Аз не мислим на този момент. Аз съм тука и, како казва мој директор, финални избор е поважен. Не мислим на тога, сконцентриран съм, фокусиран на работа и да идем всичко од мене за ciljevi и за ЦСК. Знаете как бяхте изпратен от Ботев Пловдив с аплодисменти и така нататък? Ако отбора обаче в елита, първия ви матч ще бъде именно срещу тях, има ли място за емоции? Сигурно има место за емоции. Аз съм професионалец и аз кажем, уважавам много хора на Ботев, хора на Пловдив, фенови и искам да решим този ситуација, како сам казвал, не крием се од никој. Да, може бити да съм казвал на този момент по-емоционален и на този момент съм мислил, ако се тръгвам чужбина и не мислим никога да обидам, как се казва? Обидим. И мислим, една фраза не може да промени всичко, как е било за този 2 години. Господин Керкес, какво се случва с Иван Дюгеров, който беше така обвинен от странични хора, че е правил нещо неправомерно, но в крайна сметка не видяхме доказателства, реални доказателства, с които да се подкрепи това? Този Иван работи индивидуално, не с първи отбор и всичко друго от клуба ще чуете. Знаете, че от този сезон има и ново правило, че трябва да има поне 4 българи. Ще се спази ли това правило от ЦСК и това означава ли, че се трябва да търсите още български футболисти, които да привлечат? Да. Аз мислим от първи дан, когато съм тук у Българска, винаги говорим да всеки отбор трябва да има качествени български футболисти. Ви видите проектът на клуба ЦСК, че струви еден
mnogo moderan trening centar i akademija samo za akademija i sigurno treba vreme da to всичко bude i da na jedan moment poviše bulgarski mladi futbolisti igraju prvi odbor. Има след jedan месец е шампионат и всичко ćete знаете от клуба како се случи за този тема. Остава ли делова в ЦСКА, защото се появиха слухове, че може да напусне? На този момент остава, аз искам да остава, али футболни трансферни период е дуг и всичко може да се случи. И нещо много важно ми се ще да коментирате, появиха се слухове, че Джеймс Ето не му се работи отново с вас. Говорихте ли с него? Има ли нещо вярно? Такива слухове имаше. Много съм изненаđен таки слухови. Може да питате Джеймса, да въпрос на Джеймса, аз мислим да... Аз съм први, как се каже, меседж, порука. Прво съобщение, като съм подписал тук, съм добил Джеймс да е много среща съм тук. Аз и он имamo много специален однос, ali той зна с мене, мора да работи повише, по-добро, има качество и може да игра по-добро него този година. Андрей Йорданов приближава ли се до това да тренира на Панчарево? Не. Добре, има ли български футболист, за който може да кажете, че се работи по привличането му? Се работи, ali не искам да кажем имена, след тога може се поквари трансфер, ако некој други чуе имена и по-добре да не говорим имена. А има ли футболисти от отбора сега, които вие не искате във вашия щаб през новия сезон? На този момент нема. Ќе видимо след 1, 2, 3 седмице на тренировка како се случи, ali ја винаги искам да видим позитивно од всеки футболист и на крај ќе видимо ко може, ко не може. Да ви задам един въпрос така. Когато бях тренер на Ботев, имаше ли играч на ЦСКА, който казвате искам да го имам в Ботев и обратното сега? Треньор съм на ЦСКА и бих искал да имам еди кой си футболист от Ботев, без това да ви ангажира. Прво на одбор на ЦСКА има и добри футболисти. Не искам да кажем специјално некој, аз искам да направим одбор, тим, одборни дух и след тога ќе индивидуални квалитети футболисти да искоче нагоре. Не искам да коментирам то за Ботев. Има добри футболисти, али на този момент Ботев има много проблеми, не искам да задаjem повише проблеми аз се надвам да ќе тамо да буде всичко добро и да први матч ќе буде пун стадион и добра атмосфера и добар футбол. Добар матч. Благодарим. Благодарим на вас много. Добар ден.